Здравейте, зрители, последователи на канала ми Щастливи съдби. Казвам се Гери. В това видео ще ви запозная с цветовете и минералите, съответстващи на вибрацията на всяко число за положителна промяна във вашия живот. И числото 1, цветовете за числото 1 са цветовете всички отсенки на слънчевото и златисто-жълто, ярко-оранжево и лилаво. Минералите за числото 1 са топаз и кихлибар. За числото 2 цветовете са зелено, бледо-жълто, сребристо, виолетово и светло-лилаво. За положителна промяна на това число са минералите смарагд, лунен камък и перли. За числото 3 цветовете са всички есенни багри, тюркоазено-зеленото и небесно-синьото. Също така може и лилавия цвят. Минерала за числото 3 е прекрасния тюркоаз. Цветовете за числото 4 са електриково синьо и кобалтово, сребристо сиво и морско зелено. Минералите за числото 4 са сапфири, кварц и азурит. Цветовете за числото 5 са перлено сиво, светло-зелено и сребристо. Препоръчва се числото 5 да не носи тъмни цветове. Минерала за числото 5 е аквамарин и като метал сребро и платина. Цветовете за числото 6 са розово и синьо. Може, разбира се, и шоколадово-кафяво и кафеникаво-зелено. За числото 6 минералите са опал и розов кварц. Цветовете за числото 7 са морско-зелено, светло-жълто, аквамарин, цвета на аквамарин, розово и бяло. Не се препоръчва за числото 7 да носи черно и тъмни цветове. Минерала за числото 7 е смарагд и аметис. Цветовете за числото 8 са кафяво, индигово, тъмнозелено и морско синьо. Минералите за числото 8 са диамант и оникс, но не черния оникс. Цветовете за числото 9 са тъмно-червеното и рубинено-червеното, но без оранжеви оттенъци, синьо и бяло. За числото 9 е прекрасния рубин. Прекрасен ден ви желая!